Здравейте на всички, аз съм Dark BG Pro и днес ще поиграем DPO, епизод 2. Ако се чува някакъв излишен шум на резачка, това е защото отвънка режа дърва и много съжалявам. Надявам се да не се чува, но ще се чува 100%. И така, добре, да започваме. Никнейма ми, както знаем, е Dark BG. Dark. Не мога да пиша, хора, не мога да пиша. Готово. И за ото няма място, но нищо. Добре. Веднага ме налагат, хора. Просто веднага ме налагат. Какво да се прави? Видях долу в коментарите... И веднага ме убиха. Видях долу в коментарите, че някой човек ми написал, нали, когато казах дали да продължа снимането на... Имаме проблем. Дали да продължа снимането на DPO? И той ми писа да. И аз реших да продължа и веднага ме убиват. Не знам какво става. Тук поне няма никой. Всичкото си за мене. Така. Така. Чупи ми това. Идва някой. Те там да се бият. Мен не ме бърка. Така, искам да го щупя и това. И той почти умира, ама не ми се занимава с него. Не, за мен си. Искам да си го убия. Убих го. Довиждане. Добре. И пълваме още 4. И почти сме ги напълнили. Така. Да го щупя това. Между другото, това синито не съм казвал в предишния епизод, мисля, че то дава най-много точки. Смисъл по 4, ако, нали, още си първи левел. Нали, първите атаки. И ти дава по 4 и да. Това ми даде по едно. Помислях, че ми даде 3, ама то ми даде едно, за жалост. Добре, тук има доста точки. Така. Въхетос, как се изкушавам да го убия, ама... Добре, чао. Тос, как мога маз... те го убиха. Чао, молята. Пожалима. Демидж. Готов. Този път друго. Не. Фак. Хора, не, умирам. Не искам да умирам. Fuck you. Добре. Добре. Още. Нямам поне за една атака да подобря точки. Къш. Ето хинь. Добре, бия по много повече демидж, така че да. И си избирам. Този път и това ще си избера. Къш от тука, бе. С ти много по-лесно става. С ти много по-лесно се трупат точки. И това. Така. Ще изземе малко точки. Нето и си за мене. Приятелото и си за мене. Взе го аз, естествено. Праваме така. Така. Това го чупя. Така. What? Той си е на малко, ама не ми се занимава. Просто с хората не ми се занимава. Тези, които искат да ме убият. Както е той сега, аз просто ще си бягам, защото не ми се занимава. Аз искам да си трупам просто точки. Или. Добре.
Не знам защо пях, както и де. Добре, тук ще вземем малко точки. И жълтички. Жълтички точки. Така, арде, my friend, атка. My friend. Тук има синко. Синко ще та махна. Ще та махна от картата, разбрали ма? Тук има още едно синко. Хинко, те ще ги наричам Хинко. Аре, папа, го чупито и нещо, бе. Няма тук 1000 часа да чупи едно нещо. Чупи. Оу, добре. Между другото, хора, не обещавам, но може да има епизод на Bedwars, защото ме кефи супер много Bedwars-а, дето ви казвах в този сервер, дето има Wars. И няма да има Skywars, защото или Lucky Skywars, защото не ми се играе. Добре, тук не знам как ги минавам и никой не ме оцелил. И ме оцелиха. Тук май британците идват, което изобщо не е добре, мисля. Айде, my friend, щупи се. Въх! То се е първи май. Добре, къш. Илюминати! Някой парди илюминати, това изобщо не е добре. Умирай, така. Не искам, това си за мене. Къш бе, илюминати конформ. Въх. Тех илюминати ме направиха на нищо, хора. Направо ме направиха на нищо. Чупи. Така, добре. Мисля тези игри, които са онлайн, да няма епизод, който е 20 и нещо си минути. Много 15 минути, мисля. Въпреки, че не знам. Въпреки, че не си засичам времето, но надявам се да е по-малко от 15. Добре. Чупим точки. Между другото, вчера имаше 2 епизода, 2 клипа, защото се качиха много бързо. Хора, ако някой си помисли, че не искам да качвам, това е, значи, мисли много неправилно. Аз толкова искам да качвам клипове, аз толкова съм заснел клипове, но просто не може да се качи толкова бързо. Много искам на секундата да се качи, но просто нямам такъв интернет, който, нали, да се качват клипове бързо. И иначе много искам, ама изключително много искам да имам много клипове на ден, но просто не се качват. Аз за сега имам 10 заснети клипове, между другото. Толкова ми се снима, даже още ми се снимат, но няма смисъл, просто да ми трупат паметта. Така. Искам да го щупя това. Щупя го. Добре, за сега сме много добре. И съм на топ 10, което е много добре. Както виждате долу, ето е тук. И така. И още не ми е показало да си подобря някоя атака. И някои го убиха пред очите ми. Не. От колко сини аз оставам. Аз оставам, хора. Къш, бе, ей! Къш тук. Добре. Така, тук ще почупим малко. Въх! Къш. Тук има едно синьо за мен си. Кога ще ме отключи ново танкче? Ох, боли. Мисля, ако още продължи тази игра, като умра, да направя още една и като умра на втората игра, да приключвам с епизода на Диепио. Дипио или Диепио, не мога да го кажа. Яхо цели го. Добре, те вече точките почти свършиха, но се появяват нови. Къщи са моите точки. Къш. Yes! Той има някакви нови, бе, хора, вижте.
Не, това е супер якото. И само тук цепя точки. Баш якото е. Ако чувате музика някаква, това е от Майнкрафта ми, защото съм го включил, както виждате долу. Въх. Стига, my friend. What? Аз ще умра. What? Това е супер трудното с... Май не трябваше да го вземам това. Пръстите толкова ми са подгряха. Добре. Не! Къш. Той си за мене. Yes. Бре. Олала. Yes, убих един. Въх! Този съобщо не го видях. Стига де. Баш не честното. Аз убивам. What? Въх, не ме убивай. Добре, че не се зачита. Нали казах, че втората игра... Защо можех да таковам самолетче? Бъгнах за нещо, видяхте ли? Как можех да отворя нов танк? Хайде, my friend. Хайде, щупи се, де. Добре, искам да щупя това синьото. What? Как ще ме оцелиш точно? Чупи, добре. 4. Защо подобрих 1-2 пъти? Въх. Не, още има. Не! Не, още игри ще направя, защото мисля, че епизодът е твърде кратък. Мисля, да. Чупим. Добре, тази е последната вече. Може и не иска да има 2 клипа, абсолютно нищо не обещавам. Така че може и да няма, може и да има. Как ми го открадна нещастника? Висят из големи топки. Не! Фак, махай. Ама тук... Добре, хора. Надявам се епизода на... много съм слаб. Надявам се епизода на DPO да ви е харесал. Много кратък мисля, че е станал, но... Просто пак ви казвам, че ще са кратки тези Google игри. И добре, хора, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре, абонирайте се за мен, споделяйте клипчето с приятели и коментирайте клипчето. Това беше от мен, ще се видим в следващия епизод. Бай-бай!